Това е един матч, в който ние си го направихме труден. Anche perché dopo 5 minuti potevamo stare 2-0. Защото още след първите 5 минути вече можеше да водим с 2 на 0. Poi loro hanno preso coraggio, noi non abbiamo avuto più quella fluidità di gioco dei primi minuti. След това те се окуражиха от нашите пропуски, ние не успяхме да създадеме така да се съвземе и да играем така както в началните минути. Nel nostro momento migliore è venuto questo errore. E lì la squadra ha dimostrato carattere, secondo me meritava di vincere, però purtroppo non ci siamo riusciti. В момента, в който владеехме играта и играехме доста добре, дойде тази грешка. Обаче отбора показа характер и смятам, че заслужаваше да победи, но не успяхме да победим днешния ден. Това ще е въпрос. Канал Фуда. Faccio un'opinione che Leschi a casa allo stadio di Leschi gioca meno bene che all'estero. Sicuramente fuori casa c'è un po' più di spazio. Със сигурност извън, като гости имаме повече свободни пространства. Non siamo una squadra prevalentemente fisica. Ние не сме един отбор, който предимството му е физическата сила. E per di più non siamo una squadra che la butta sul fatto fisico, siamo una squadra abbastanza tecnica e quindi per esprimerci dobbiamo avere i tempi giusti, gli spazi giusti. Certe volte ci riusciamo, certe volte no. Però il problema è che se non arrivi davanti alla porta è un problema, se ci arrivi prima o poi le farai l'occasione. Ние не сме отбор, който разчита на физическата мощ, доста техничен отбор сме и разчитаме на това. Понякога не успяваме да създадем много положения, друг път успяваме, но след като успяваме да стигнем до вратата, рано или късно ще започнем да вкарваме и по-лесно голове. Господин Роси, защо Костов не беше в групата и съжалявате ли, че нямахте под ръка? Perché Костов non era nel gruppo e a lei dispiace che non ha potuto di usarlo nella partita. Costo forse è stata una delle sorprese più belle. Costov може би беше една от най-добрите изненади. Ha giocato sempre. Той играеше във всички матчове. Soprattutto dal ritiro di Malta non si è mai fermato, ha giocato sempre titolare. Още от подготовката в Малта той винаги играеше титуляр. In queste ultime partite l'ho visto particolarmente stanco. Per di più io ho tre centravanti. В последния матч го видях доста изморен и освен това си имам трима централни нападатели. Tra cui uno di questi è Rivaldinho che ha bisogno di giocare. Един от тях е Rivaldinho. И той трябва, той има нужда да играе, защото все още не е готов. E quindi soprattutto queste partite mi servono anche in proiezione futura per vedere, visto che giochiamo ogni 3 giorni, di vedere anche come stanno quelli che stanno giocando di meno, perché Costov lo so cosa mi può dare. Тези матчове, освен това, на мен са ми нужни да видя как играят и другите, тъй като играйки през 3 дена, аз имам нужда да използвам повече състезатели и трябва да знам в какво състояние са те и какво могат да покажат. Тъй като Костов знам какво може, видял съм го и имам мнение за него. Господин Роси, може ли да ни обясните каква е ролята на Жорди Гомес в състава, тъй като според мен в последните минути той повече пречеше на отбора с бавното отиграване на топката, колкото да помагаше? На мене ми е много странно, че вие гледате на играчите само матч за матч, а не гледате в един дълъг период, в който те играят. Според мен Жорди Гомеш играе своя шампионат и прави това, което трябва. Понякога не се справят с задачите, но това може да се случи. В края на кращата няма и да ме чуете никога да кажа нещо лошо за моите футболисти. Ако някой не се е представил добре, аз съм го сложил в състава, това означава, че вината е моя. Миросе, има една българска дума, която се стои от 4 букви, казва се мъка. Защо изглежда така, че отборът на Левски се мъчи в редица мачове? Защо Левски не може да направи 2 поредни неотлични, поне добри мача? Защо
се демонстрира такова безсилие и нищо креативно, така и се налага да центрира само и центриране. Нещо, което не съмнява ви да сте дали като дизайн. Освен това, наистина, понякога не успяваш да намериш точните разстояния и изпадаш в трудна ситуация, при която няма продължение и най-лесното нещо тогава е да центрирано. Това не са мои указания, тъй като ние в нападение нямаме някакви много големи скачачи, които играят в глава. Се добиямо креадо оказиони, добиямо се джокаре семпер кои темпи или дистанция джуста. Сете волте, но че рушавам. За да играеме по този начин, по който играхме без центриранията, които понякога се налагат, ние трябва да бъдем винаги в ритъм и да намериме точните разстояния. Понякога това не е възможно, но се успява. Чуди Роши, кой трябваше да бие дуспата днес, ако има дуспа, разбира се, в матча, ако се случи? Защото по една момент отговаря ми се той, че имаш някакъв известен конфликт, спор ли не точно неразбирателство, кой трябва да е бие дуспата? Ки довева тираре и ригоре оджи? Се явява наши мен. Perché in un certo momento si vedeva che c'era qualche allora Nascimento trovasse debbia duspata. Nascimento doveva tirare rigore. Nascimento è rigorista, nella sua squadra attirava i rigori, c'ha personalità, però i rigori li sbaglia solo chi li va a battere. Io non li sbaglio i rigori, non li calcio. Нашименто е дуспаджия, отбора от който го взехме, в отбора от който го взехме, той изпълняваше дуспите, той изпълнява добре дуспите и трябва обаче да кажем, че не греши само този, който не изпълнява дуспи. Аз не греша дуспи, защото не изпълнявам.